Представяме ви зимното пастелно-сиво работно ватирано яке Ебертон с ластични маншети, подсилени лакти, ветроустойчив дизайн. Якето се закопчава с цип и велкро. Разполага с множество джобове, направено е от памук полиестер. Към това работно яке можете да поръчате панталон от същата серия Ебертон в пастелно-сив цвят, който много носи на замърсяване. Панталонът има отвори за на коленки, както и подсилени колене. Отново е направен от памук полиестер, като подплатата му е изцяло полиестерна. Тези два продукта са идеални за комбиниране. Те са от една и съща серия. Линковете към продуктите са в описанието на видеото.